Това е най-новия модел от MyLab Xterra Voyager на цена много ниска, много добра, на цената на един пинпойнтър. Елате, заповядайте и го купете. Здравейте, търсачи! Аз съм Андро от iShop и в днешното видео ще ви представим най-новия модел от MyLab Xterra Voyager. Този модел се намира в ниския ценови клас, изключително лесен, атрактивен като цена, но за това ще кажем малко повече и за неговите технически характеристики и, разбира се, визията или конструкцията как е изграден. И така, започваме с подлакътника или горната част на модела. Тя е стандартна вече за моделите на Xterra апаратите на MyLab. Горна част с подлакътник, лесно се закача за средната щанга, съответно с пулта за управление и си го регулирате спрямо вашата ръка. Средната щанга, или по-скоро с пулта, да започна, пулта се поставя, той отделно се поставя, аз за случая за видеото съм ви го сглобил. Той се поставя посредством едно болче, където го затягате, влиза в едни щифтове. Изключително лесно е. Това даже не искам да ви го правя като демонстрация, но съм сигурен, че при първото досег с този апарат бързо ще се ориентирате за сглобяването. И така, лесно се поставя пулта в средната част на щангата. Долната щанга по същия начин се съединява една в друга с тези ексцентрици. Както виждате, лесно може да се регулират спрямо вашия ръст. Сега, аз малко съм събрал апарата за снимките, за да видите как се поставя. Разбира се, и предварително съм увил кабела на антената. Антената, тя е също много характерна като форма и вид антена за моделите на Xterra. И в случая за Voyager антената е стандартна, 11-инчова или 28-инчова елиптична сонда. Както всяка антена за всеки един апарат, тези антени идват с протектори и този протектор, както знаете, от време на време се маха, за да се почисти от ненужните буклуци, наслагвания и така нататък. Апаратът, това е интересната част, той работи с две батерии волт и половина. Аз в случая съм ги вече поставил в гнездото, където се държат. Тези батерии идват окомплектовката с апарата, но когато се изчерпат, разбира се, необходимо е да си купите подобни батерии. Има достатъчно марки известни, няма да ви ги казвам сега, но са достатъчно добри за този апарат. Издържането с захранването с батериите е между 8-10 часа. Напълно достатъчно за ползването на терен. Буксата за слушалките, които са включени в комплекта, е в тази част. Ето ги слушалките. Те са компактни, семпли, удобни, много леки между другото. Предварително ги бях пуснал, за да чуя звука без високоговорител. Чува се ясно, точно и са полезен аксесуар. Те са включени в комплекта на апарата. И така, стигаме до самия дисплей, който може би е най-интересният и най-важният за едно устройство. Дисплея е широк, удобен е за навигация и най-важното, относително така ориентиран за младата част от нашите клиенти, така юноши, деца, бих казал, разбира се, и големи хора като нас, които можат и искат да ползват апарат за първи път и не е необходимо да инвестират много голяма сума пари. Сега, дисплея не е водостойчив. Когато завали дъжд или искате да го потопите, разбира се, не трябва да го потапяте, или когато завали дъжд, не е необходимо да стоите на дъжда, за да видите, че дисплея не е водостойчив и може да увредите електроника. Така че ви съветвам просто при такива атмосферни условия да се преберете и когато нещата се подобрят или спре този дъжд, просто отново да излезете. Иначе антената е водоустойчива, т.е. може да потопите изцяло под вода, в речна вода, в морска вода, буквално до това положение, без да увреждате и да потапяте целия корпус. Теглото на апарата с батериите е 1,3 кг. Сега, според мен е малко високо е теглото, но това е така лек недостатък за моите представи за такъв тип апарат. Но сигурен съм, че когато го вземете и го сложите на ръката, заедно с, както виждате, и подлакътник с лента,
апаратът е сравнително удобен, устойчив. Пак казвам, може да изпитате известна умора на китката, но това е, да кажем, някакъв малък недостатък. В момента апаратът е с включен дисплей. Виждате широки големи цифри за ID сигнала. В случая показвам цифровия сигнал на часовника ми. От вашата дясна страна виждате режимите на търсене. Те са стандартни, бижута, монети, all metal. Имате бутони за навигация, които са удобни за палеца, който навигирате с него. Бутона за включване и изключване, pinpoint режим и стандартни обяснения, стандартно описание на дисплея за настройките, които са в самия апарат. Лесен е за експлоатация, няма да се затрудните по никакъв начин. Сигурен съм, че и ръководството, което предоставяме към апарата, ще ви бъде удобно и информативно. Единствено необходимо е да дойдете до магазина и да ви направя демонстрация за апарата. Никак не е лесно. В допълнение, компанията от MyLab са добавили някои аксесуари към апарата, за да го направят по-атрактивен за вас, търсачите. Аз започнах с слушалките. Слушалките са също важен аксесуар за всеки един металотърсач, който наши клиенти ползват. Но тук компанията добавила сравнително семпли слушалки с кабел, разбира се. Нямате Bluetooth за безжични слушалки в електрониката на апарата. Важен аксесуар. Също така компанията добавя една, бих казал, така мини лопатка, атрактивна, за копаене на малки дупки съответно. Също така, смея да твърдя, че може би това е по-атрактивната част от комплектовката. Това са ръкавиците на MyLab. Те са много така здрави. Така, недостатък според мен е, че са с един размер. По принцип нашите ръце, тук са, дланите са ни големи и когато сме ги предоставили на наши клиенти с по-големи ръце, съответно тези ръкавици малко им са неудобни. Но въпреки всичко, те са част от окомплектовката, така че ще ви бъде полезен аксесуар и може би ще ви бъдат полезни за бъдещи сесии. Друго, което са добавили от MyLab е тази раница с логото Voyager, така като емблема. Тази раница е да сглобите апарата или в случая да го разглобите и да го поставите в нея. Тя също е семпла, не е някаква особена така атрактивна раница за туризъм, но пък е достатъчно полезна за вашите аксесуари, които са включени в комплектовката. Както знаете, ние като фирма предоставяме освен гаранция и фактура. Фактурата е необходим документ, когато излизате с апарата. Знаете, по нашето законодателство все още няма друг необходим документ да удостоверявате, че вие сте собственика на дадена машина. И на тази фактура са вашите две имена, модела апарат и неговия сериен номер. И както и нашите реквизити на тази фактура от нашата фирма. Гаранцията за модела е 2 години. Смея да твърдя напълно достатъчна и така индикациите, които дават от компания, че това е сравнително здрав апарат. Единствен, според мен, недостатък, както споменах по началото на нашия разговор, е неговото тегло. Малко е тежък за възможностите, които има, но това е. Но най-важното е цената. Цената му е много ниска за стандартите за Metal Detecting индустрията и специално за моделите на MyLab. Така че мисля, че цената ще ви грабне. Необходимо е да направите усилия да дойдете в нашия магазин, да го видите. Ако сте по-далече, разбира се, заповядайте в нашите сайтове. Ние имаме 2 сайта. Може да свързвате с мене за информация за модела и да ви изпратим апарата до всяка една точка в България. Работим с куриерски фирми, които бързо, лесно може да приемете пратката буквално на другия ден. Ако видеото ви е харесало, харесайте нашата страница, абонирайте се за нашия видеоканал и ще се видим следващия път.